Чао! Заредихме с вино, готови сме, а между другото тръгнали сме да качваме връх. Аз съм Лора и много обичам да съм в планината. За щастие в България има 39 планини и ние сме решили да се качим на най-високите им върхове. Днес дойде време за планината, която може би всеки българин познава и всеки българин обича, вярвам в това. Нарича се Родопи, наистина е вълшебно място. И днес ще се качим на най-високата точка, до която имаме възможност да стигнем. Връх Голям Перелик. Ходенето би трябвало да е около час, лежерна разходка, няма да има проблем за никой от нас. Малко е ветровито, но какво от това? Спряли сме колата на хижа Перелик. Днес е петък, слънчево е все още, началото на ноември месец и доста горещо. Да тръгваме! В Родопите има толкова много какво да се види и толкова много какво да се прави, и понеже на самия връх е военно поделение, много хора едва ли ще стигнат до Голям Перелик. Ние го правим, защото е част от 39-те планински първенци. И се много, много се радвам, че Тони, Иренка, Чарли и Миро са с мен. Качих се тук не за да снимам, а защото има табела, обаче не виждам. Не виждам, много е малък надпис и исках да видя какво пише на нея. Самия връх е висок 2190 метра и е най-високата точка тук в Родопите. Но може би разбирате, че е военна зона и ние сме до бариерата. Преминаването тук е строго забранено. А сега задължителните снимки със знамето. Дори кучетата спряха да лаят. Готови сме. Прибираме знамето и надолу към колата. Дългия път към колата. И след това отиваме на друго място. Аз съм млада, от години ме гледа по телевизор. Да, вика, мисля, че ще видя някоя стара дама. Не, ладно. 18 години. 18. Доста маслойка и маци от млякото имаше. Каква е тайната? Каква е тайната? Сподели я. Вари се, значи, колкото една алпака купичка горе-долу, старите купички, непълна с ориз. И се вари с подсолена вода, но не е много да се сварява. Да, да не се разкаже. Да. Като се махне от котлона, веднага слага масло. После вече сирене, 5 яйца има тук, прясно мляко. И каймака каза, че и каймаците. А то значи млякото е хубаво, родопско. И да, и риза вътре, и какво друго това няма. Ще забравя, аз не ме прекъсвам, че ще забравя. Или какво приличам? Кинко билавата. Ами аз съм справа за кинко билавата. Защото разбрах, че не върши работа. Не върши работа. Не, не. Листото е долното, се прави по-голямо. Дефиси, нали? Да.
И тая плътка се разцила вътре и се загръща така краищата. Ако е много дебело, малко се отпълни. И другото листо, по-маничко, отгоре. Тя да се тръска от време, да не може да се отлепи. Все пак трябва да завърши така. Не, че вървяхме много, но качихме ли първенец? Качихме. Отбихме се в Смолян, специално при семейство Профирови. Бяха подготвили за нас клин. Цял, огромен, с много масло. Разказаха семейната рецепта. И сега сме в Серафимово. Благодаря, че ни покани Еренче. Не иска да я снимаш, остави я! Майка ни направи клин. Имаме и тиква. Тиквата обаче се оказа, че е рецепта от Бургас. Да. Намерихме се. Тиква, която е печена с яйца, с мляко, с масло, разбира се, къде без него, и захар. Тя ще е десет. Миро запали огън и сега е топло и прекрасно тук. Чао и ще се видим утре! Видях. Мерси, Тони. Прекрасно утро. Слънчево. Рано сутринта имаше мъгли. Само като видях каква е ситуацията, отново се пъхнах под топлите завивки. А пък Миро и Тони направиха кратка разходка из Серафимово. Ние с Чарли добре си поспахме. Днес плануваме да посетим една много интересна пещера в района. Така че останете с нас и не пропускайте да се абонирате за канала ми, ако още не сте го направили. Чарли, винаги ми почерпвам с нещо. Ще отмоля оцелее вътре или не? Да, го носите. Търпим носите. В което сме решили да влезем, се нарича Голубовица. Много време ми отне, докато запомня името, но все пак се надявам да го произнесем правил. Дори Чарли ще дойде. Не, изяви голямо желание, но все пак Миро реши, че ще го носим. И така и той ще влезе в пещерата, нали, Чарли? Мижа в интерес. Вече сме екипирани с специални гащеризони, които не пропускат вода. Виждате как сме облечени и влизаме в пещерата. Тя е водна пещера. Излязохме от пещерата, много-много беше приятно.
Ето това е нейния вход. А зад мен е Виа Ферата, по която се малко ще се пуснат Тони и Миро. Ние пък Сиренка. Ето я. Ето я тази усмихната жена от Смолян, от София, художничка. Ние Сиренка ще го караме по-лежерно. Пускаме се по алпийски тролей, защото е забавно, очакваме да е забавно. След това отиваме в една съседна пещера, която също би трябвало да е много красиво. И си взимаме Чарли. Той много се изкефи. Много. Нали, Чарли? Следващата пещера, която ще посетим, се нарича Ухловица. Само аз, Ирена и Чарли ще сме. Забранено е вътре да влизат кучета, но Чарли е малък. Имам късмет, ще го нося, така че това ще е втората му пещера за днес. Горкия. После ще го почерпя нещо вкусно. Много ми хареса пещерата, не знам за Чарли, най-вероятно не толкова. Както казва един наш добър приятел и познат без коси, не е случил на стопани или на стопанин, в случая Миро, не аз нямам общо за възпитанието. Хайде, Чарли, отиваме да хапнем нещо вкусно. След две пещери за мен и Иренка и малко скално катерене и една пещера за Тони и Миро сме на масата. Смилян, хапвам чорба, бобена с смилянски боб, която има манатарки. Поръчахме си свинско с лук, запържено, малки сладки сърмички, в които няма месо. Паниран боб, хареса ли ти, Тони? За първ път пробваш. Супер. И на мен много ми допадна. Бира, Чарли е в колата, спи, много се умори от тези приключения днес. Добре! По-късно ще се върнем в Серафимово, където Иренка ще ни покаже тайната си рецепта за родопски пататник. Вече няма да е тайна. Тя не знаеше, че ще я покаже, но ми обещава, нали? И понеже прегладняхме, някои хора поръчаха и синдермьо. Качамар, в който трябва да има кашкавал и да се разтегля ето така на конци. И масло, ухайна масло. Ще правим родопски пататник или патетник, както му казват някои. Наливаме вино. Пиваме и се захващаме за работа. Настъргваме картофи. Родопски. Глава лук, нарязана на жулен. Лука при картофите. Сол, черен пипер, гьозъм, както му казват тук, или джоджа. Мажем тавата с масло. Постиламе върху маслото кори. Трябва да са по-дебели. Сега плънката върху корите и заравнявам. Сега краищата на корите навътре. Сега отгоре още кори и още масло. Печем на раховеца степен 2.
след кратка дрямка ядем. Жесток масло. Картофите направо са като пюре. Толкова добре се задушили. Подправено идеално и ренче. А картофите ги отгледал бащата на Иренка тук в двора. Родовски са. Добро утро, приятели! Всъщност вече не е никакво утро, 10:30, станах рано, защото валеше и чувах капките дъжд, мъгли дъжд. Чакахме да превали, за да се разходим из Серафимово, селцето, в което сме отседнали, на гости на нашата приятелка Иренка. Но така ли, иначе не спря да вали, затова сме на разходка с кола. За жалост, но все пак ще се разтъпчем из селцето. Идва кола, която кара бързо. Каза се, че сме спрели точно пред къщата на човека и той се прибира от лов, както и да е. Ще се разходим и Серафимово с колата за кратко. И след това плана е да отидем до Златоград. Място, което много-много отдавна искам да посетя и все нещо се случва. Сега дъжда няма да ни попречи. Надявам се да няма бури там. Няма да се закамвам, но да, след Серафимово отиваме в Златоград. Бях, май! Ето тази иска. Ето за Миро и за Тони по една. Ябълка. И е измита от дъжда. Е, колко хубаво щеш да бъде, ако е с карамел набучена с тази дръжчета. Тони, избери си! Да видим как са серафимовските ябълки. Айде, най-хубавото оставам за Миро. Той взе за мен, така ли? Добре, я. Сладка е, между другото. Пристигнахме в Златоград, тук не вали, даже има леко слънце, много се радвам. Сега ще се разходим из кълдеремените улички на града на Делю Войвода. И ще обиколим някои от интересните магазинчета, дюкянчета и занаятчийски местенца, които предлагат автентични стоки.
такъв голям хладилник. На мен на тризор ми изглежда. И викам, да, много горещи хладилник. Поддържа 1000 градуса. Качницата съм хубав български килим. Направен е тук за Златоград, нали? Много благодаря. Със здраве с хотозата. Много благодаря. Вълна, памучна основа, взехме си други неща. Хайде да ядем. Чао. Чао. Хубав ден. Тук продават родопски мед и билки. И аз си взех, вижте какво. Русалски чай, няма изненада в него и родопски чай микс. Остават ми още 10 върха и идва зима, така че ще ми трябва топъл хубав чай в термоса с или без екстри, за да мога да кача всички планини, които ми остават върховете и по-скоро. Купихме се всякакви всевъзможни неща. Много се радвам на новия си килим, пореден такъв, вече така, че живее на 500 квадрата. След краткия обяд, беше вкусно, между другото, ме интересно. Е време за кафе. На правилното място сме, надявам се, толкова клипчета съм гледала за това място, как въртят кафето. Надявам се Миро добре да го е заснел. Това е кафе на пясък. И специалитета тук е баклава с орехи и лукум. Хубаво е Златоград. Не ни се тръгва, но пътя към дома е дълъг. Викто, докато дойде твоето. Иренче, на теб харесва ли ти? Тя не иска да се снима, но аз упорствам да я натикам във водито. Видео. Са някакви пътища и тя ти го запуши. Който и да избере, е се запушено. Значи, ако трябва да вземеш решение, може да се. Тони, това приключение приключи. Не си, нали? Да, още един връх. И остават само още 10. И мисията е изпълнена. Нямам търпение. Както винаги, беше прекрасно в Родопите и благодаря на Иренка, която не само ми е приятелка, но е страхотен творец. Между другото, колежка ми е от Бон Апети и прави страхотни неща. Благодаря ти, Иренче. Не искаш да се снимаш, но ще те вкараме в видеото. Благодаря на семейство Профирови, че бяха толкова гостоприемни с нас. И така, до нови срещи. Ако не сте се абонирали до сега за канала ми, приятели, може да го направите. Както казах и на дамата, нарича се Лора Травел. Стъкнете върху камбанката, за да не изпускате най-новите видеа от България и от света. Оставете коментар, харесвайте видеото и го споделете с най-близките си хора, за да видят колко е красиво и готино в Родопите. Те вероятно го знаят, но все пак това е. Чао, до скоро и приятен път!